Само да попитам какъв е този бедняцки телефон. Добре, няма нужда. Това какво е? Да. Упс, случайно беше. Добре ли си? Какво правиш, бе? Ало, на кой говоря? Ало. Абе, я го дай този телефон. Трябва да се каже на родителите. Ало, обижда детето ви на училище. Добре, благодаря, че ми казахте. Извинявай. Добре, нищо. Благодаря ти.